През следващите минути ще проведем нещо като малък социален експеримент. Колко време може да издържи Андрей Слабаков без цигара? Но май отговорът няма да изненада никой. Андрей Слабаков обича да се среща с приятели и надълго и нашироко да бистрят важни теми и неведнъж е попадал пред обективите ни в ролята на добър оратор. В общественото пространство обаче, освен с таланта си на режисьор, той е известен и като върл противник на закона за забрана на пушенето на обществени места. Та, някои неща никога няма да се променят. Точно като кадрите на Андрей Слабаков с цигара в уста. Напомняме на всички зрители колко опасен за здравето е този вреден навик и се отказваме да броим изпушените от режисьора цигари. Най-малко, защото няма да ни стигне и цялото време на папараци. Въпросът обаче е колко време Андрей все пак може да издържи без цигарен дим. Убеждаваме се след като влиза в близка галерия и бързо след това излиза, че не може да издържи повече от 2-3 минути. Ако направим груба сметка и предположим, че пуши през 10 минути, значи на ден изпушва близо 60 цигари. Рекордьор. Така или иначе Слабаков прекара повече време извън галерията, отколкото в нея. И освен неизменната цигара, в ръка държи и бутилка, подкрепеща течност, наподобяваща бира. Събеседникът му определено е пленен от разговора им и си води записки. А Слабаков и любимата му цигара така са се сраснали, че продължава да я държи, дори когато вече е изгаснала. И пак я пали за още няколко дръпвания. Легендата на българския рок, щурецът Кирил Маричков, е с доста по-различни навици от Слабаков. Локализираме го на дневна разходка на Централна Софийска улица. 73-годишният музикант никога не е спазвал стриктен здравословен режим, но е споделял, че се страхува от тежки заболявания и затова все пак е внимателен и умерен. Разходката му приключва до близката пекарна за прясно изпечен хляб. Щурецът се информира надълго и нашироко какъв е състава на предлаганите хлябове и колко са пресни, преди да посочи желания от него артикул. След това Маричков сяда и опитва току-що закупеното кулинарно изкушение. Ето това е звезда от висок ранг. Само легендарният музикант може да си позволи да похапне топъл хляб на улицата, без притеснение от това какво ще кажат хората. Столичният кмет Йорданка Фандъкова бе сред най-охажваните дами на арт-парти, на което дори Пласидо Доминго присъства, но чрез видеопоздрав. Уви не към нашия кмет. За разлика от нея, омбудсманът Майя Манолова леко скучае без компанията на съпруга си, който изненадващо този път не е до Манолова. За сметка на Павел, който макар че се появи без нито една от половинките си, нито с гаджето си Кристина Нгуен, нито с Венци, се забавлява с продуцентката си Саня Армутлиева и Михайла Маринова. Впечатени сме, че ги забелязва през тъмните си очила, които не свали без това тъмната зала. Едва не пропуснахме пристигането на Дони, който е отслабнал с поне 20 кг и е неузнаваем. Според запознати, свалил излишните килограми чрез чудодейна японска диета. Явно тя е подобрила и зрението му, след като и той остана с тъмните си очила. Колегата му Заки, без никакви очила, се отдаде на тежки професионални разговори с съмишленици за авторски права. Гого Лозанов и щурецът Косио Марков дружески си правят компания, без да захапват злободневни теми. Дори когато в близост до тях депутатката Десислава Стоянова привлича вниманието на други джентълмени. Так му мислим, че купонът се отлага и Саня и Заки вдигат настроението с бесен ритъм, щом Мария Илиева и Любо Киров излизат на сцената. Оставяме ги да танцуват, а нас ни зове друг светски дълг.